ден. Добре дошли. Да, добре, ще изчакаме. Когато сте готови, кажете. Камерите, как сте? Добре, да започваме, така ли? Добър ден още веднъж. Значи, днес имахме много дълго заседание със съвета по земеделие към Националния съвет на партията, както и консултации и разговори с хлебопроизводителите, и темата ни днеска е хляба и цената на хляба. Както знаете, тя тръгна нагоре в последните дни. Очакваме от 1 октомври с повишаването на цената на енергоносителите да растат и цените на стоките и на храните. Хляба е изключително важна стока, която влиза всеки ден във всеки дом. И търсим начин как може да се повлияе на цената, какво да се направи, така че да няма такъв ценови шок, особено за тази стока, която за нас е и за всеки българин е изключително важна. Затова след обсъждане и изчисления предлагаме един от начините да се спре този ценови шок за хляба е да се намали данък добавена стойност на хляба. Предлагаме да стане 5%. В момента в българския бюджет годишно от хляб се внасят около 60 милиона лева от данък добавена стойност на хляба. При 20% ставка. Ако бъде 5, в бюджета биха влезли по-малко 45 милиона лева. Според експерти това може да се компенсира от изсветляване на сектора, тъй като по думите на хлебопроизводителите, с които разговаряхме, има много голям сив сектор. При ДДС от 5% той би се свил. Тези, които сега крият ДДС 20, биха предпочели да платят 5 и по този начин от изсветляването на сектора, може би тези 45 милиона по-малко в бюджета биха били още по-малко. Другото е, разбира се, от повишено потребление това може да се компенсира. Освен това, знаем от правителството, че има доста сериозни излишъци. Тези няколко десетки милиона не са нещо, кой знае колко драматично за бюджета, но са драматични за всеки българин, особено за онези, които са на прага на бедността и живеят с минимални доходи. Сега, къде е риск от тази наша мярка, защото подхождаме към нея изключително разумно и аргументирано? Риска е да не се получи спекула и търговците да не стопират цената на хляба и да ни я намалят, а да приберат разликата като печалба. Тоест става въпрос за контрола върху целия този процес. Защото според информация от хлебопроизводителите ще ви дадем пример. Ако един хляб е 1 лев, вземаме го, защото лесно се изчислява в момента, 20 стотинки от ДДС влизат в държавния бюджет. 35 стотинки се дава на производителя, търговската верига прибира 45 стотинки. Това е по информация на хлебопроизводителите. Ето защо за нас намаляването на ДДС върху хляба на 5% трябва да върви успоредно с засилен контрол върху този процес, за да не се стигне до спекула и изкривяване. За съжаление, правителството на Борисов 2 закри Националната служба по зърното и фуражите, която следеше тези процеси. И ако не знаете, в момента няма нито една служба в България, която да има пълната информация колко пшеница се произвежда, какви количества се изнасят, колко тук се преработват, на какви цени се продават. Няма такава служба, която да следи тези процеси. Ето защо ние искаме да започнем този сериозен разговор. Намаляването на ДДС на хляба е част от по-големия разговор за диференцирано ДДС на някои храни от първа необходимост. Извадихме всичко, което се прави в Европа. Бихме искали да ви информираме, че от целия Европейски съюз само две държави нямаме диференцирано ДДС върху храните. България и Дания. Във всички други европейски държави на храните, а в някои в частност и на хляба,
има диференцирана ставка, като на хляба се движи между 5 и 7%. Искаме този разговор на прага на приемането на новия бюджет. Защото доста напред във времето, отново обществото ще бъде изненадано с един готов бюджет, който не е обсъждан, не е придобил публичност и ще е твърде късно за такива разговори. Но за нас диференцирано ДДС върху стоки от първа необходимост, храни, бебешки стоки, е изключително важен разговор и е начин през тази данъчна политика да се помогне на млади семейства, на бедни хора, за да се в някаква степен преодолее бедността и неравенствата, които има в България. Това е по тази тема. Заповядайте за въпроси. Днес сме се занимавали с това, с много експерти, с много специалисти, така че за нас днес това е темата и ние ще пристъпим към следваща крачка. Предложение за 5% ДДС върху хляба. Заповядайте. Благодаря, Радио К2 Деница Гацинска. По вашата тема, госпожо Нинова, кога ще внесете и в за кой законопроект вашето предложение за намаляване на ДДС върху цената на хляба? Също така днес БСП сезира Конституционния съд за отхвърленото президентско вето в административно-процесуалния кодекс, но малко по-рано това нещо направи и държавния глава. Защо се случва това разминаване между вас и защо БСП сезира Конституционния съд, след като вече държавния глава го е направил? И по още една тема. Вчера председателя на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов ви атакува да помолите президента Румен Радев да подпише указа за освобождаване на главния секретар на МВР Младен Маринов. Има ли някаква съгласувана атака между БСП и президента Румен Радев срещу правителството и промените в кабинета? Благодаря. Така, конкретната поправка се прави в данъчните закони, закона за ДДС, що се отнася до намаляването на ДДС-то на хляба. Така че ще намери място в данъчните ни закони, които ще внесем като поправка. Конституционен съд и внасене на жалба срещу административно-процесуалния кодекс е наша позиция още преди разглеждането на ветото. Още когато го гледахме този закон, на първо, на второ четене, ние изразихме аргументите си, защо не бива драстично да се увеличават съдебните такси, защо не бива да бъдат закрити заседанията и така нататък, да не преразказвам отново целия кодекс. Така че ние имаме своята принципна позиция, че с този закон правителството посегна на прозрачността, на информираността на обществото, направи правосъдието недостъпно за много хора, като увеличи таксите 74 пъти. Тоест не ни е хрумнало днес да сезираме Конституционния съд. Цяло лято сме работили по тази жалба и тя е готова и я внасяме. Не мисля, че между нас и с президента има разминаване. Не сме чели неговите мотиви за жалба, но вероятно той има такива и като институция президентска има право на конституционна жалба. Така че нямаме разминаване. Мотивите му по ветото и нашите тези са едни и същи. Просто той си има правото институционално като президент да жали. Ние имаме като партия и сме заявявали отдавна такава позиция. Що се отнася до призива на господин Цветанов и издаването на указа за Младен Маринов? Бихме се обърнали към двете институции. Президентска и Министерски съвет, защото това са институции в държава. 10 дена или 7 или колко, една седмица спорят по коя процедура да сменят един неподходящ министър с друг неподходящ министър. Нашата позиция е ясна. И ние не я съгласуваме с никого друг, освен с органите на БСП. Който и министър да смените, с когото и да го смените, уважаеми управляващи, това няма да промени политиката ви. Това е агония за държавата. Това е печелене на време за оцеляване на правителството на Борисов 3. Но ГЕРБ и това правителство си отиват. Дали след месец, след два тази агония ще продължи? Те си отиват. Нашия голям въпрос е не какво сега с тези оставки. Ясно е. Ние искаме оставката на целия кабинет. Нашия въпрос е какво след това? Какво с близо 2 лева хляб
Какво с 14% нагоре скок на газ, на топло, на парно, на топла вода? С това какво прави? Какво с безумната им здравна реформа за нов здравен данък под формата на застраховка от 12%? Това е разговор. А не, че един неподходящ ще бъде сменен с друг, за да оцелее Борисов още 2 или 3 месеца. Това ги вълнува само тях в ГЕРБ. Нас ни вълнува какво след тях. Така че тази позиция остава непроменена. Оставката е на цялото правителство за нас. Когато внесат тези предложения, ние ще гласуваме против. И продължаваме да повдигаме важните теми, които вълнуват хората извън жълтите павета и сградата на парламента. Други въпроси имате ли? Госпожо Нинова, да разбирам ли, че вие не одобрявате както заяждането от страна на ГЕРБ, така и репликите, пък с които им отговаря президента, защото и той се е заинатил, и те също. Така двустранен е този процес. Не даваме оценки, понеже питате одобрявате или не. Не даваме оценки. Казваме, че сме на ясна позиция. Когато си решат проблема по коя процедура да го направят, за нас нещата остават непроменени. Каквито и министри да предложат, с когото и да го смят, няма нищо да се промени. Ето за МВР да питаме, например. Новия министър ще спре ли обществената поръчка, с която МВР се дава на частна фирма да й прави структурата, щата, приоритетите, т.е. правителството се отказва от политиката в областта на охраната на гражданите на България. Не, няма да го промени новия министър това. Новия министър на транспорта ще спре ли концесията на летище София? Защото важните за националната сигурност на България обекти трябва да останат в ръцете на държавата според нас. Не, няма да я спре. Е, добре, какво се променя? Сменят един с друг, за да намалят напрежението и да оцелеят по някакъв начин. Други. За хляба, да. С кого точно ще водите този диалог за диференцираното ДДС? Логично е да е с управляващите. Само, че преди дни министър Горанов каза, че тази тема е подходяща за някой следващ министър. В смисъл, малко борбата е безсмислена. А не ви ли направи впечатление, че този същия министър Горанов, който преди 2 години клеймеше нашето предложение за отмяна на плоския данък, като нещо изключително вредно, лошо за икономиката и за финансите, оня ден отвори тази тема. За прогресивен данък, за отмяна на плоския. Отвори вратата, имам предвид. Не е казал, че ще го премахва. Но така отвори една вратичка за този разговор. Никога не е безсмислено да водим съществени, стойностни разговори по дългосрочни политики. И ние сме длъжни да опитаме с всички, които споделят аргументите ни, които имат разум, да седнем с числа, с аргументи. Не искаме да се проваля бюджета, не искаме популистки да раздаваме пари, но да седнем разумно и да мислим за един нов тип бюджетна политика, през която може да се прави и социална политика. Ето, понеже говорим за бюджет. Ще приемем бюджета и тази година. Пак ли по същия начин? Парламента ще приеме един бюджет, до година министър-председателя ще раздаде еднолично 1,5 милиарда с решение, е така, на Министерски съвет с постановление. Така ли ще продължаваме да бюджетираме в България? Едно прави парламента, друго изпълнителната власт абсолютно нерационално и незаконосъобразно си харчи, където намери добре. За добре. Така че каним и господин Горанов на този разговор и всеки, който иска разумно да седнем и да говорим за диференцирана ставка на ДДС. Ето, извадили сме цялата европейска практика на всички европейски държави. Как е направено, какъв е ефекта върху хората, върху бюджета. Дайте да седнем и да говорим с аргументи и да си подреждаме държавата. Имате ли други въпроси? Благодаря ви. Приятен ден.